Това е историята на едно пътуване от 30 000 километра в търсене на прародината на българите. Преди 2000 години българите тръгнали от изток. Поели от приказни планини, които все още крият златни хора. Минали през степи, в които и днес конете тичат на воля. По пътя си създавали държави и всичките ги нарекли България. През вековете повечето държави изчезнали, но останали народи, които и днес с гордост твърдят, че са потомци на древните българи. Сред тях има хора, които все още се кланят на Тангра и други езически богове. Говорят на език, за който твърдят, че е най-близък до прабългарския, и превеждат надписи от времето на първите ханове. Има и род, който претендира, че се състои от потомци на династията Дулу и че във вените им тече кръвта на хан Кубрат. Всички тези хора живеят на хиляди километри от България. До днес никой не е пропътувал целия път от днешна България до прародината на българите. Това е моята цел. Да издиря народите, които твърдят, че са потомци на българите. И пътувайки все по-на изток и все по-назад във времето, да потърся първата родина на нашите предци. Земите, от които са тръгнали прабългарите. Основният проблем при това пътуване ще бъде да се отсее истината от легендите. Преди 1326 години българският хан Аспарух, заедно с войската си, прекосил река Дунав. Вероятно на същото място, където сега с моя екип преминавахме реката, качени на румънски ферибот. Отсреща очаквам да открия Онгъла, мястото, където през 680 година българите са разгромили армията на източната Римска империя, водена лично от император Константин IV Погонат. Било е пролет. Може би не толкова горещо, колкото е сега. Какво ли е видял българският хан на отсрещния бряг? Какво го е накарало да вземе това решение? Да пресече реката. Това било първото от поредица необичайни решения, които завинаги щели да променят историята на българите. По това време българите воювали едновременно с хазарите на североизток и с аварите на запад. Въпреки това хан Аспарух решил да започне и трета война и нахлул в земите на най-мощната държава в света – Византия, източната Римска империя. Българските конници разгромили 80 000-ната армия на византийския император. И друг път се е случвало българите да разгромят византийците, но обикновено плячкосвали Балканите и се връщали на север от Дунав. Този път обаче хан Аспарух наредил да не разграбват и да не рушат, а напротив да построят нова българска столица на юг от реката. Само на 2 дни път от столицата на Византия, Константинопол. Новият град нарекли Плиска. После ханът отново взел необичайно решение. До тогава взаимоотношенията между земеделските и конните народи били ясни. Обикновено земеделските народи просто орали или копали земята. Идват конните народи, поробват земеделците и им казват: от днес ще орете и ще копаете за нас. И това било в добрия случай. В лошия идват номадите, избиват земеделците и плячкосват всичко. Конникът Аспарух не постъпил така. Той накарал земеделците славяни да сключат договор с него. Славяните станали поданици на българската държава, но запазили самоуправлението си. Вярно, че Аспарух изселил славянските племена от земите им между Дунав и Стара планина, но им дал други също толкова плодородни земи на север от реката. А на
мястото на славяните се настанили българите. Тези решения на българския владетел били нетрадиционни, но явно са взети с ясна представа какви трябва да бъдат дългосрочните приоритети на България. И доказателство, че ханът е бил прав, е това, че днес, 1326 години по-късно, България е оцеляла и се намира точно в земите, които той е избрал. Но сега прозренията на хана изглежда са забравени, а повечето от истината за това какво всъщност се е случило във времената на прабългарите все още е скрита. Това, което вече открито казват историците, е, че най-ранната история на България е подменена. Днешните историци казват, че България не е създадена през 681 година, както пише в учебниците. Твърдят, че държавата ни не е основана от траки, славяни и прабългари, както ни учиха в училище. Не е вярно, че българите били малобройни и славяните ги претопили. Не е доказано, че прабългарите вярвали в Тангра. Напротив, според някои историци, първите български ханове са били християни, а не езичници. Разказите на древните хронисти също са много по-различни от официалната ни история. Истината е, че съвременните историци всъщност не знаят какви са били прабългарите. В научната литература в момента има 17 хипотези за произхода на българите и нито една от тях не е достатъчно убедителна. Каква е истината за българите? Има ли тайна история на България, различна от официалната и различна от това, което романите, филмите и училището ни внушаваха 50 години? Кой има интерес от това истината за българите да бъде скрита? Започнах да търся отговорите на тези въпроси един по един. Според официалната история, българите били малка орда от 10 000 души и дошли на юг от Дунав начало с хан Аспарух. А истината е, че десетки хиляди българи са се заселили в земите на днешна България векове преди Аспарух. Най-старата книга, в която се споменават българите, е анонимен римски хронограф от 334 година. Тогава за пръв път нашите предци влизат в европейската история със собственото си име – вулгари или българи. Ето какво пише в хронографа за произхода на народите. От първия син на Ной, Сим, излязоха 25 народа. Те живеят на изток. Имената на синовете на Сим са Елам, от който са еламците, Асир, от който са асирийците, Арфаксат, от който са халдеите, Лух, от който са лизите и така нататък, до Мамсвир, от който са арменците или армените, Евилат, от който са гимнософистите, Зиези, от който са българите. Зиези екс кво вулгарес. Според този текст, след описания в Библията всемирен потоп се спасило само семейството на Ной. И българите всъщност са потомци на най-големия му син, който се е казвал Сим. Българите са потомци на Зиези, син на Сим и внук на Ной. С това сведение през 334 година от новата ера римляните научили, че има такъв народ – българи. А 150 години по-късно същите тези българи вече били сила в Европа. През 480 година остготите, прадедите на съвременните германци, безчинствали в Тракия. Техните предводители Теодорих Аламеца и Теодорих син на Триарий първо били врагове, но се обединили и нападнали Византия. Император Зенон, който по това време властвал в Константинопол, не можел сам да ги победи и повикал на помощ българите. Ето какво пише за тези събития византийският хронист Йоан Антиохийски. Съюзът на двамата теодориховци отново безпокоял ромейската държава, тъй като те опустошавали тракийските градове. По тази причина тогава император Зенон бил принуден да повика за пръв път българите за свои съюзници. Така 200 години преди хан Аспарух да премине Дунав, ромеите сами повикали българите в днешните български земи.